Добре. Да, проблем наш. Ajde, bakalım. Dok kako dođe, ajde, iske se na pes. Ajde, malo. Hiç mogu seći. Bila sam na kola pre. Jesi na red. Ajde, sada si ti. Idi ga. Naša vrata искам да поздравя моя чичо Божар Берков. Специален поздраv за чичото за Божидар Берков, специално За фамилия Беркови за фамилия Беркови и за фамилия Кочев. и за фамилия Кочеви специално. Така искам да поздравим и неговите всички зетове. Също така неговите всички зетове на Божидар Берков. Да има нещо като талава, Ама поздрави момчето е малко. да, и за малките. И за малката виновничка също така, за нейните родители, за цялото семейство на Кошка специално. Си бемол минор хармония, пилото талавада, хармония. Какво там измисляма? Pozdravljen festivalinijan, familija Berkovi, familija Končevi, familija Berkovi, familija Končevi.
Ели, Става на песен. кой си? Тоши! Една песен. Напри някоя балада за моята половинка, за Веселина Петрова, за пин-кода на сърцето ми искам да кажеш. Каква Веселина, стига тази Петрова. Нещо хубава балада искам да ми изпеша. Една хубава балада е Точно. За Веселина от нейния съпруг Сашо За Кочев. Веселина много специално от нейния съпруг Сашо Кочев. За пин-кода! За пин-кода! За пин-кода на сърцето. Единствения пин-код! Единственият Втори пин-код няма. на сърцето. Ама искам някоя хубава балада. Хубава. Айде нещо на толкова пия. Някоя хубава искам. Тази нощ съм пак сумал на тази земя. Държи над мен една студена тишина. Питам му на да сензи. Айде, гласи, търки с мен, вкусно къщата си. Време, поздрава. Специално за най-готината дама от нейния любим пин-код на сърцето. От Сашо Кочев. От Сашо Кочев специално. За Веселина Петрова. За Веселина Петрова. За пин-кода! За пин-кода!